както мия, трябва много при душа да се отмина само един спот в сцената и малко дойдете, малко връща се отмина приятели. Тоест, как може да се организирате едно нещо? Една песен, която се казва "Дам всичко за теб, всички вас тук". Давам всичко за теб, свърш пак в мен, сърцето ми бие за теб, с нежното ти лице. Давам всичко за теб, дори да чувствам слабостта, защото си давам за теб, но живота ти има друг, за последен път. Виждам мутрото в твоите очи, върли, тъжен дъжд по запустените улици. Припомни, че обичала си някога. Да, в резултата на града, сърцето ми бие за теб, получил бе твоя ръка. Давам всичко за теб, за тушения ти глас, душата си давам за теб, но ти не вярваш в това. За последен път виждам мутрото в твоите очи, върни тъжен дъжд по запустените улици. Ти обичала си ме някога. Давам всичко, да се върнеш пак при мен. Давам всичко за теб. Давам всичко, да се върнеш пак при мен. Давам всичко, живи, че обичала си. За последен път виждам мутрото в твоите очи, върни тъжен дъжд по запустените улици. Припомни ми, че обичала си ме някога. Давам всичко за теб. Давам всичко, да се върнеш. Давам всичко, да се върнеш. Пак ли ме, давам всичко, да се върнеш. Давам всичко, да се върнеш. Давам всичко за теб. Давам всичко за теб. Давам всичко за теб. Давам всичко за теб. Yeah.
Yeah. We know. It's our class, but I'm not sure.